Здравейте, аз съм DeadBG и днес ще снимам на Майнкрафт. Това е надежден свят. Уау, тук може да направя буквално веднага къщичка. Да, но се отказвам. Не, няма да гудам, че... Така... Маля, какви големи дървета. И най-лошото е, че, както знаете, тук в тези гори много срещат тези зомбитата с броните. И до някъде ще е опасно да си правя къща тук, но мен не ме интересува много. Въпреки че аз повече предпочитам да е на открито, за да ги виждам. Да знам къде са. И така тук ще си правя супичка. Ми трябват и от червените гъби. Една купа и е готово. Имам достатъчно такива. Няма да е толкова лесно да ги намеря. Обаче намерих. Може една, ама... Една супа, мисля, че наяжда доста. Не знам, аз отдавна съм правил. Особено пък на Minecraft Pocket Edition не съм правил, мисля, че супа. Само за компютър. И така искам да ви кажа да ми пишете в коментарите на кои игри мога да снимам. Защото моите игри не са толкова хубави. Искам някакви малко така по-надежни, дето вие знаете за телефон. То аз после най-вероятно ще почвам да снимам и на компютър. Но няма да е скоро. Казвам ви. Няма как да стане скоро. Дано тук да намерим достатъчно флинт. И сега ще трябва малко да поплуваме. Намерих само едно. Чаках да намеря повече. Умирам. И ми са едно. Не е малко. Не, напротив, малко. Абе... Айде да си плуват на свобода. Не ми трябват. Сега продължаваме да сечем дърво. Но първо
направим сеченето по-лесно. Искам и кирка. Няма да правя много така по две, защото сега си ползвам само брадички. Мечовете са ми малко така за всеки случай. И така, тъй като тук са по-големи дърветата, за сега ще го прекарам тук, но после мисля да ида там, на онзи, да кажем, полуостров, където мисля, че ще има повече полета. Това означава, че ще има повече храна. Защото прасетата и овците, както и кравите, се намират след там. Така че ще изкопая това дърво и отивам на там. Опа. Мале, защо се спирам накрая да го копая? Нямам си никаква представа. Мисля, че така ще е по-лесно. И да ви кажа сега, очаквайте по-малко клипове от мен, все пак почна даскалото. Втора смяна съм, т.е. почвам от 1,5. И горе-долу очаквайте клиповете по същото време, да го снимам сега към 12 часа и малко по-рано, защото днес така се получи. С един приятел преди си говорихме и много време мина в приказки. Да, и така. Обаче мисля, че поле няма да намеря. Трябва да остана тук. Опа! Да видим. Ето едно идеално място си направя къща. Кол. Ай, супер. Вече знам какво ще правя. Я натам още. О, не, забравя съм да си направя лопата. Да копам земята с земя. Майко, да, то тук е богато, бе. Това е богато място. Дано да не свършат скоро. Тук на това място дърветата не са ми никакъв проблем. Така че колкото повече имам, толкова по-добре. Толкова повече факли ще мога да си направя. Така да видим. Събрал съм 11. Ми не е малко. От камената ще събера още, със сигурност. И тъй като казах камина, преди да почна това, ще ида да поразгледам малко на там. Да видя какви неща има. О, гъбка! Така. Вече имам 2 такива. Мога да намирам често. Ей, това искам да играм на горница. Фанахте! О, не. Връщам се. Явно разходката ще е утре по някое време. Сега най-важното е да открия онази дупка, в която мисля да пренощувам. Защо не и да си остана там? О, не, загубих я.
Защо? Защо трябваше да загубвам? Не беше единствената надежда. Ето, намерих. Ох. Така, първо нещо. Дръвца имам ли? Колко толкова. Ще освета зомбитата до някъде попастват светлината. Тук. Нека да имам. Само да ви кажа, тук ще си остана. Тук ще нощувам. Тук ще се сейфна. Да, обаче лошото е, че съм гладен. Знам какво ще правя сега. Малко земя. Така. Да, явно ще трябва да го направя. Крафтинг тейбъл. Ето, 4 купички. И 2 супи. Ще направя една врата. То по-скоро са 3. Но ги правя на един път. Това имах предвид. И така. Сега бих излязал да ги потепа малко, ама трябва да имам поне ето такъв меч. Няма да ми е проблем да изкопая толкова. Тук ще разширява много тази барлога. Най-вероятно ще прави горе на етаж, т.е. къща. И от тук, да кажем, ще се качвам нагоре. Това в следващите епизоди. Айрон! Ето още една причина да си направя каменна кирка. Една, ама страхотна причина. Вече имам 2. Каменна брадвичка ще ми трябва 2. И 3 каменни меча. За сега само толкова. А сега е време да копаем айрон. Ето това се надявам, ама никога да не свърши. За жал свърши много бързо, но не е малко. Все пак 4 айрон. Или, аз пък 4, 6, 8. 8! Аз мислих, че са само 6. Добре. Използвал съм явно целия си камък, ще трябва да копая нов. Нощ. Как направих дупка, като прозорче? Да, но сега ще затворя. Даже веднага. Да не ми дойде някой зомби е така от нищо тука. Да, но усещам, че тук ще се получи много добре. Това ме дразни. То аз така сега не мога да влизам. Не, явно ще трябва да служа един ред. Так. Веднага така. И значи и отдолу слагам. Как може да сме толкова зле? И така. Почваме добре тази игра. Фурнейдж. Къде да сложа? Е там долу. Веднага слагам да спече това. Дай сега.
Чест. Искам за чест. Ето аз имам. Слагам честа. И слагам ненужните неща. Всичко по-скоро и важните неща, защото факли ще си остава много малко. Нека да имам 3. Тези няма да ми трябват, кирки няма да ми трябват. Не, също ще взема ето тази. Камъни. Дървото ще си остава поне толкова. Всеки случай, примерно, ако падна в някаква дупка, да имам материали, да се измъкна. Не ми казвайте, си оставих мечовете. Добре. Доста мечове съм взел. Значи мога вече да ги бия. Така. Оглеждаме мястото. Зомби с меч. Това меч ли или лопата? Ако не се лъжа, това е айрна лопата. Страхотно. Ще си спрета малко айрон. Чакайте, съм забравил да увелича малко играта. Не, сега си увеличена. Какво? Проверяваме. Нищо важно. Очаквах след като съм убил зомби с такава лопатата да дойде при мен. Но явно съм грешал. Да, но защо няма никой? Тук да проверя. Зомбите са на макс. Тук няма никой. Ако се разхода, мога да срещна толкова пък много мога да срещна, че няма да се справи. Ето едно. Нека да плува. Зомби с брони. Там се насочва. Само да убия и това. Дека. Ето го бе! Моя приятел. Опа! Не! Трябваше ли да се случва това? Излизай! Не знам защо копая с меч, но си нямам представа с какво друго да копая. Излезах. Мале! Взех ли си поне една супичка? Явно че стоя гладен. Айде, ела, зомби. Не, защо? Потънах. Много съм добър в потъването. Само това останах. Ела. Искам твоята броня. Много е бавно. Не се качвай! Ще умреш! Ама не, той има броня. Не се сетих. То не може да умре. Аз нищо не мога да направи. Но аз мога. Кой ми бие? Нещо май му удари. То ли беше?
Не знам и няма значение. Има значение само едно. Гладен съм! Дайте месото. Чикън. Опа! Ама, доколкото видях, имаше пълна броня, а аз взех толкова малко. Така, ами този клип планирам да е около 30 минути, защото не съм правил наистина толкова дълги. Сега ще направя един. Само секунда. Опа, аз трябва да взема брадва, 2 брадви по-скоро. И скоро ще си направим поне запалка. Даже знаете ли какво е така правя? И сега ще вземем айрона. Опа, пак ги обърках. Процеса за объркването. Айрон. И ще взема една супа. Айде народай, чакаме айрончето. Много взех. Не знам за какво сме като аз отивам да копая, но... Какво така? Не, затварям. Пате, видяхте, не се кри. Смъртта ти е ясна. Овца! Метю! Писо! Овцо не една. Няма как да избягаш от муа. Тук не се плаша много. Парсето ми избяга. Опа. Не. Няма да рискувам да хода натам. Типа кога излезе. Не. О, крава. Това е моята... Не е моята дупка. Лошо. Много лошо. Пак я загубих. Защо? Не, никакъв шанс това да е моята дупка. Така си знаех, само иска да проверя какво е по-скоро. Тази крава иска да слезе там. Тя ме иска да ме измами. Не. Знай. Тая бати спринта даде. Няма да стане тая. Пате! Пате, знаеш, че не можеш да избягаш. Аз тръгвам смело и уверено на където ми падне. Защото пак, като най-големият тапак, си загубих дупката. И сега като най-якия ще си я намера. Дала тя са. Падам се в една и съща дупка. Тоест, вървя се в една и съща посока. А как става това, не знам. Няма значение. Вау! Не си заслужава. Да бе, аз трябва само от тук да скоча. Не, че не съм чакал такива дупки, не е толкова страшно. Няма нищо страшно. Само много зомбита, лава и така нататък. Знаете за какво говоря. Кой не е попадал в такава дупка? Зомби. Защо плуваш, мило зомби, като знаеш, че без това ще бъдеш убито? По-добре изгори. Смъртта ти няма да е толкова ясна. Ма той аз много добре плувам, бе. Видяхте ли ме? Газ към него.
Да, ето защо са на макс. Има и през деня. Ами те си остават по-скоро, защото те изгарят. Ама те само плуват по големи плувци. Май са по-добри от мене в плуването. Не. Пак повтарям, трябва да съм луд, за да ида там. Така. Да, но окончателно си загубих дупката и всичко важно. Не е тази. Пак казвам, не е тази. Това не обичам да си правя дупки под земята. И да, ще намеря, то не е толкова голям проблем. Опа, падна. Това няма нищо общо с моят дупка. Само съм далече. Само това ще ви кажа. Откъде знам? Защото там нямаше никакви животни. Само едно прасенце. Нищо не е толкова. Сега ще намеря храна. Така. Не, лошо. Много лошо. Аз защо го бия с кирка? Аз чуя защо ми се хати толкова бързо кирката. Кирката. Смешно. Да, сега ще си направя един Тутанкамон тук, за да може да виждам къде ми е дупката. По-скоро ако намеря да е. Защото сега мисля, че хич не съм близо. Само знам, че скоро ще огладня. Толкова добре почнах. Сега, ако не мога да си намеря дупката, ще е направо ужасно. Да, но пък намерих айрон. За айрон. Важно. Само да ви кажа нещо много важно. За айрон се прави всичко. Айде! Побиват ме тръпки! Аз ще намеря на светия храм. Само не падай надолу. Не, там не слизам. Казах ви, за айрон се прави всичко, не за кол. Моля ти, не падай надолу. Сега. Не мога да занимавам. Толкова много имам такива и аз с това съм тръгнала да занимавам. Айде, навънка. Да, обаче вълната си отива надолу. Чао, вълна. Точно там не трябваше да паднат. Розова овца! Много яко. Много обичам розови овци. Нищо, че не съм виждал толкова много време. Хора, мисля, че ще приключвам скоро с този клип. И знаете ли май как ще бъде краят? Загубих се. Нямам си представа къде съм. Мале. Нощта идва. Аз не знам къде съм. Нямам и дупката. И да. Толкова. Но аз не преплувах ли на другия край?
Аз мисля, че плувах. Ай да, тези неща не ги помня. Не съм на там. Ей, чак там. Ще ям сурово. Колкото и не полезно бе, ще ям сурово. Не го помня това място. Сега беше къде Флорес да ми белязва постоянно къде е къща, като да ходеше да е много по-хубаво и нещо. Опа, не! Не, защо? Защо точно скелет с броня? Защо точно два скелета с броня? Ай сега. Не! Малко зомби. О, не, тези ги мразя. Но във водата съм много по-добър от тях. Ще го изчакам да се върне. Само през това време да не ме заобиколи нещо. Че нали съм много внимателен. Мерси, зомби. Знаете ли какво? Ще си легна тук. Не се базикам. Верно ще си легна тук. Много добре си легна. Ако трябва ще се отдава, ама ще си легна в... Ето, легло. И не мога да сложа. Съдба. Поле. Спинкай, миле, мале. Покажете се. Хич не се криете, зомбита. Знам ви къде сте. Я го, скелето си. Нямам му цели. Вижте. Казах ви. Айде, избухвай ме! Умрях. И това ще бъде всичко от този клип. И следващия път ще снимам пак на същия свят. Ще започна от начало, то се вижда. Няма как да намеря. Онова място всъщност мога да го намеря сега. Сега съм много близо до него. Но дори да е така, това е краят на този клип. Чао, чао!